Вътрешното напрежение е само мит. Горещи вълни ли? Няма такова нещо. Послушах приятелките си и сега се чувствам по-уверена от всякога. Започнах да приемам Фемовита. Пия по една капсула от нея всеки ден. Използвам я от месеци. Фемовита е комбиниран продукт с естествени фитоестрогени за жени в пременопауза и менопауза. Една капсула на ден ще върне комфорта в ежедневието ви. Фемовита. Много жени, едно решение веднъж дневно. Научете повече на ladyzdrave.com.